със сигурност има от хора са доволни. Анализа ли буквално минути след края на този матч? Искам да поздравя момичета, че след така настъпилият психически момент, който имаше след вчерашната загуба, все пак първа загуба в Шампионска лига и то домакински турнир, имаше някакво така напрежение, но успяха да изчистят главите и да излязат така освободени, за да могат да покажат волейбола, който ние практикуваме и играем, и мисля, че до голяма степен това се случи. Очевидно нещо много малко не ви достигна, борихте с 2 на 1 гейм, кое е това малко? Това е много комплексен въпрос. Мога да ви изредя редица, волейболни и технически неща, но не смятам да изпадам в такива детайли. Това, което ни достигна, наистина беше малко, но също и толкова далеч, както се казва. Предпочитам да се насоча върху позитивните неща, това, че бяхме заедно всички като семейство, държахме се един за друг и опитахме да покажем най-доброто от себе си. Предпочитам в момента да се фокусирам върху позитивите, защото нашата работа като треньор е винаги да търсим негативи и грешки, така че все пак има момент, в който нека да погледнем хубавото. Фокусирайки се върху позитивите, тези два спечелени гейма могат да дадат необходимото и самочувствие. Сега предстои може би най-лесният матч, най-трудният, разбира се, срещу отбор, който няма какво да губите, най-силният може би в света. Естествено, отбора на ВКФ Банк въобще е безпочвено да коментираме неговата класа. Наистина, както казахте, най-добрият отбор в света за мен. Срещу такива отбори от психологическа гледна точка се играе много лесно. Излизаш, нямаш какво да губиш, освободен си, мога да дадеш най-доброто от себе си. От друга гледна точка вече настъпва трудния момент. Справиш се срещу именити състезатели, които имат страхотни физически и технически качества, но според мен ще се умеем да направим един красив матч и да създадем отново волейболен празник. Как се дига отбор след като не е никакъв лесно да се дига срещу начало и след първия гейм изграхте поздравление за втори и третия гейм, който изграхте. Естествено, винаги е трудно човек да се дигне след някаква тежка загуба. Тежка, не бих казал тежка, след загуба. Все пак ние сме спортисти, компетитивният дух в нас гори и всеки иска да е на върха и приема много. Някои хора приемат по-тежко, някои хора по-леко загубите, но няма точна формула, която мога да ви дам. Просто събрахме се, казахме се, че трябва да бъдем заедно, да сме като един юмрук, защото ние действително сме едно семейство в Марица. Всеки помага на всеки. Така че днес играхме за семейството, играхме за нас, за Марица. Марица ли от най-младия? Марица ли от най-младия на турнира? Днес включванията на Злати и на Ива имаше доста добри отиграния всяка страна. Да, абсолютно. Тези деца са бъдещето на българския волейбол, женско направление. Ние сме щастливи, че имаме късмета да са при нас в нашия клуб. Така че абсолютно всяка една минута и всяко едно докосване на топката, както споделих и преди турнира, за тях е магическо изживяване и повярвайте ми, те с нощта не са спали цяла вечер, защото успяха да влязат и да играят дори една минута в този турнир и срещу такива отбори. Така че абсолютно всяка една минута и всяко едно докосване за тях е голямо израстване.